ГЕРБ е градивна партия и носи отговорност за всичко, което прави. И за хубавото, и за лошото. Така премиерът Бойко Борисов се обърна към членове и симпатизанти на управляващата партия в Стара Загора. Министър-председателят даде за пример колосалните инфраструктурни проекти, които са изградени до момента. То не е Трактор, то не е Марица, то не е Люлин, то не е Струма, то не е Хемус, то не е Европа, то не е Ботевград, Мездра, то не е тунели на Шипка и пътища. Жепелини. Една 100-кусор годишна партия, най-мощната партия, комунистическа да кажа. Освен Борисов, друго име не знае. Стават и легат с мен. Борисов коментира и предстоящият политически проект на Цветан Цветанов, като каза, че не се притеснява от формацията и дори знае някой от членовете й. Виждате ли, че без Цветанов може да се напълни зала? Това беше неговата роля. Сега си я вършат зам-председателите и членовете на изпълнителната комисия. Местните организации. И затова сега партията е демократична. Толкова години е бил до мене, аз лоша дума, даже не ми е приятно и вие да казвам. Той се е срамувал от нас, така казвам. Той. От кой се срамувал? До вчера, заедно викахме победа, напред. Пожелавам успех на новия политически проект. Там от това, което чувам, са все хора, които са работили също дълго време с нас. Премиерът посочи и че въпреки постигнатото, най-сериозните икономически предизвикателства предстоят. Банковия съюз гарантира, че никога и професор Гечев да се върне, и професор Орешарски да се върне, няма да фалират банки. Нали така ви икономистите? Те са професори. Това е основна специалност – фали. Нали има такава? Има, да. Банковия съюз гарантира това. Гарантира, че не можем да изпаднем в Европа на втората скоро. Означава по-малки лихви и най-вече означава, че ако държавата влезе в катаклизъм, другите ще им помогнат. Борисов отново призова хората да бъдат отговорни, защото кризата с коронавирус не е преминала. Той добави още, че през следващата година светът ще влезе в тежка криза заради COVID-19. Затова трябва да сме единни.